Здравей, Ирина! Какво да правим и какво да не правим с непознати хора на хорото? Само хубави работи, но това е съществена тема по принцип. Ние имаме специално разписани споразумения, в които сме се уточнили кои са като неписаните правила, които трябва да се спазват от всеки един хороиграещ, хороигралец, който реши да се включи на хорото заедно с други и най-вече непознати хора. И в хоротеката се случва това, и на сватба, и в ресторант и така нататък. Едно от важните неща е да не се хващаме пред този, който води, ако вече е заиграно хорото. Освен ако той самия не е извикал или няма нужда от помощ, защото все пак е неуважително и е хубаво да спазваме някакъв добър тон по отношение на танцуването. Второто нещо, когато едно хоро е заиграно и ние знаем същия вариант, и мястото естествено го позволява, е хубаво да се хванем с тези, които вече играят, а не да се делим отделно. Това дали тениските са жълти, оранжеви, червени или сини няма никакво значение. Хорото е общност, то трябва да сплотява по някакъв начин, а не да разделя. Дори в някакви много малки елементи вариациите да се различават, ако цялата структура на хорото се движи по еднакъв начин, по-добре е хората да се движат заедно и да го направят заедно. Това е все пак социален начин на сплотяване. Третото нещо, когато се хванат до нас непознати хора, т.е. такива, които не са ни дали от школата, дали от клуба, не е идеята да ги изгоним, а по-скоро да ги социализираме. Т.е. да им помогнем да се включат, независимо дали знаят варианта, дали не го знаят варианта, даже по начина, по който съответно ние обучаваме нашите танцори, с идеята да могат да им помагат на тези, които не могат, но в крайна сметка това е вече въпроси на лична преценка на всеки един човек. Когато се хващаме обаче като непознат в някоя част на хорото, е също хубаво да сме малко по-деликатни, а не да сгръбчваме по начин, по който този човек, който е до нас, да се чуди дали ще ни бие или ще се танцува заедно. Все пак да имаме някакво уважение едни към други. Това нещо си проличава много-много в неформалната комуникация, в езика на тялото, в начина, по който самите ние подхождаме към тези хора, които не познаваме в крайна сметка. Идеята е, когато си тръгнем от това мероприятие, всички да се чувстваме добре, да се чувстваме щастливи от това, че сме потанцували заедно, а не да изпитваме някакви неприятни усещания от това, че някой ни е нагрубил, или ни е настъпил, или ни е сритал, или ни е накарал да се почувстваме непоискани на това място. Така че, малко едно от старите правила, това, което не искате да ви направят на вас, не го правете и на останалите.